Ако някога си виждала снимката на шофьор на камион, който 28 години е карал по един и същи маршрут, лявата половина на лицето му, тази до прозореца, изглежда с около 15 до 20 години по-стара от дясната. Същото лице, същите гени, същият начин на живот. Единствената разлика е слънцето през стъклото. Тази снимка обиколила света в различни медицински списания, защото показва нещо, което нито една реклама не може да покаже толкова ясно. А именно, че не времето е основният състарител на нашата кожа, а слънцето. И сега въпросът ми към теб. Тази сутрин сложи ли своята слънцезащита? Ако отговорът е не, защото не съм на плажа, или не, защото навън е облачно, този епизод е точно за теб. А ако познаваш човек, който не нанася своята слънцезащита ежедневно, можеш да изпратиш линка за този епизод и също така бихте могли да се абонирате, за да следите темите, по които говорим, а те са изключително важни за всяка една от нас и много често срещани в нашето ежедневие. Също така имам страхотни гости, които разказват за своето ежедневие. И така, слънцезащитата не е продукт само за лятото. Тя за мен е най-ефективният анти-ейдж продукт, който съществува и в същото време най-ефтината застраховка за здравето на кожата. За мен лично здравето на кожата ми е първостепенна грижа и колкото по-дълго време успея да запазя това здраве, значи толкова по-добре съм се справила с знанията, които имам, да ги приложа на практика. И както казах, не забравяй да се абонираш за подкаста. Има доста интересни неща, които вярвам, че ще бъдат полезни на всяка една от вас. Добре дошли в Сияйна с Вероника. Аз съм Вероника Ивкова, медицински козметик, магистър по диететика и Skin Longevity експерт. В предишните епизоди говорихме за типа кожа, за това какво се променя след 35 годишна възраст и там споменах едно число, което днес ще разгърнем. Около 80% от видимото стареене на кожата се дължи на слънцето. И не на годините толкова, колкото на слънчевата радиация. Днес ще говорим за това какво реално правят слънчевите лъчи в кожата на, вярвам, доста разбираем език за всички. Ще помогна да се ориентирате в океана от продукти, какво означават числата на опаковките, какво означават филтрите, които са изписани, как да разберете, как да изберете по-скоро правилният за типа кожа продукт и ще разгледаме най-честите грешки и накрая ще знаете точно какво да правите всяка сутрин и най-важното за мен, защо го правите. Ще започнем с основата, а именно слънцето изпраща към нас различни видове лъчи, но за кожата са важни два основни – УВБ и УВА лъчите. УВБ лъчите са тези, които изгарят. Те действат на повърхността на нашата кожа. От тях идва зачервяването след плажа. Те са по-силни през лятото и в обедните часове най-вече. Лесно ги усещаме, затова и лесно се пазим от тях. Но УВА лъчите са коварните. Те не изгарят, те проникват дълбоко до дермата, там където живее нашият колаген и еластин. И най-лошото е, че достигайки до тях, ги разграждат, така да го наречем, абсолютно тихо, без никаква болка, без зачервяването, което се получава и се случва всеки ден. УВА лъчите могат да минат през всичко, през облаци, през стъклото на колата, през стъклата в офисите, на кухненския прозорец и те винаги са почти еднакво силни през цялата година. През януари и през юли няма разлика. Може най-образно да го запомните така. УВБ, Б като burn на английски и УВА, A като aging, от стареене.
Изгарянето го виждаме абсолютно веднага, а стареенето го виждаме след 10 години. Какво правят слънчевите лъчи отвътре в нашата кожа са основни 3 неща. Първо, разграждат, както казахме, колагена. УВА лъчите активират ензимите, които буквално разграждат колагеновите влакна. Помните как сравнихме структурите на нашата кожа с матрака от епизода за видовете кожа след 35 годишна възраст. Представете си, слънцето реже тези пружини. Резултатът е абсолютна загуба на плътност, много по-дълбоки и остри бръчки и изключително отпуснат контур. Второто нещо, което се случва, създават пигментации. Кожата се защитава като произвежда меланин, това е нашият тен, но с годините тази защита става доста хаотична и започват да се появяват различни видове петна, неравномерен тен, така наречените слънчеви или старчески петна, които аз много мразя да чувам, но почти всяка пигментация, с която жените идват при мен, има слънчев произход, дори когато отключващия фактор са хормоните. Третото нещо, което увреждат, е ДНК-то на клетките. И тук стигаме до, за мен лично, най-сериозната част в увреждането. Ще ви говоря за това, защото смятам, че доста малко се говори по тази тема, а именно това, че ултравиолетовите лъчи увреждат ДНК-то на кожните клетки. В повечето случаи тялото поправя тези увреждания, но с всяко едно изгаряне, всяка една година, натрупаното слънчево излагане води до риск такъв, че да не може да се поправи тази грешка и по-скоро тя да се натрупва и да расте. За голямо съжаление, тези грешки са в основата на рака на кожата, включително меланома, който е най-опасната му форма. Много е важно да предпазваме децата си в детска възраст, когато се случват такъв тип изгаряния, те увеличават неколкократно този риск от появата на ракови заболявания в зряла възраст. Нещата, които бих искала да знаете за това, е, че ракът на кожата е сред най-разпространените видове рак и в същото време е сред най-предотвратимите. Голяма част от случаите са свързани с УВ лъчение. Това означава, че всекидневната защита не е просто козметика, а тя е профилактика. И не е нужно да се криете от слънцето, защото слънцето ни е нужно. Нужно ни е дори за настроението ни, за витамин D, за живота. И въпросът не е в това да го избягваме, а да се срещаме с него защитени. Точно както не спираме да шофираме, просто слагаме колана и сме внимателни. SPF не е страх от слънцето. SPF е умната връзка с слънцето. Влизаме в магазина, зная, и виждаме SPF 15, 30, 50+. В много случаи се чудят хората какво означават тези цифрички, плюсчета и прочие. Най-просто. SPF означава Sun Protection Factor, показва колко добре продукта предпазва от UVB лъчи, тези, които изгарят. Да речем SPF 30 блокира до 97% от тях, SPF 50 около 98%. Разликата между 30 и 50 естествено, че не е огромна, но между слагам и не слагам е много огромна. Моята препоръка за всеки ден е минимум SPF 30. Ако имате склонност или вече имате формирани пигментации, или пък много светла кожа, или преди и след определен тип процедури, да се нанася слънцезащита с 50 фактор. Но искам да внимавате, когато говорим за слънцезащита, на опаковките е изписано УВБ, УВА и затова търсим опаковка, на която ще пише широк спектър или ще има едно кръгче с надпис вътре УВА.
Това означава европейския стандарт на продукта, че пази от стареещите лъчи. Без това високо число на защитата ни ще бъде наполовина. Всички абсолютно слънцезащитни продукти работят с филтри. Тези филтри са основно два филтъра. Едините се наричат химични или органични, филтри, абсорбиращи UV лъчите. Те се превръщат в топлина. Те са като консистенция, са леки, невидими почти, приятни са за носене, лесно се комбинират дори с грим. Съвременните поколения филтри са стабилни и доста добре проучени. Малък процент хора с много чувствителна кожа могат да реагират на някой от тях. Другите филтри са минералните или физичните филтри. Те често съдържат цинков оксид и титанов диоксид, стоят на повърхността и всъщност отразяват и разсейват лъчите. Те са първият избор при чувствителна, силно реактивна кожа, дори кожа, сме да кажа, която има розацея, след процедури, при бременност, ако жената има по-консервативно мислене и иска максимална защита. Тук обаче се появява един малък недостатък на тези продукти. Те са с доста по-плътна текстура, понякога имат бял оттенък. Макар че в днешно време модерните формули са в много по-добри като продукти от преди. За мен лично няма по-добър вид, има по-подходящ за мен и най-важното правило е най-добрият SPF е този, който ще носиш с удоволствие всеки ден. Продукт, който стои в шкафа, на нощното шкафче. Има 0 слънцезащитна функция. Ако си слушала първият ми епизод, вече знаеш, че може да определим типа кожа, който имаме. И оттам можем вече да изберем нашата фотозащита и съответно нашият продукт. Най-общо казано, за мазната и комбинирана кожа се търсят по-леки. Гел или флуидни текстури, обозначени с oil free и некомедоногенни, това е изключително важно. Матиращите формули с ниацинамид или цинк са чудесни. Избягваме тежките кремове, те са основната причина толкова жени с мазна кожа да мразят слънцезащитата. За сухата кожа е точно обратното. По-богати, по-кремообразни формули с хидратиращи съставки, като хиалуронова киселина, глицерин, серамиди. При сухата кожа SPF кремът може да замести понякога дневния крем, но аз лично не го съветвам това да се практикува, защото вярвам, че трябва да имаме слой между кожата ни и слънцезащитния продукт, въпреки че на опаковката може да е обозначено, че не се налага да бъде нанасен. За чувствителната кожа препоръчвам минералните филтри, без парфюми, без алкохол в тях. В началото на състава са обяснени. Много е лесно да пробвате първо продукта, тествате го на много малък участък, преди да го сложите на цялото лице. Ако кожата вече има пигментации, слънцезащитният продукт трябва да е с цифричката 50, широк спектър. Трябва да се нанася всеки ден без изключение. Това е условие номер 1 за всяка една процедура или продукт срещу петна. Добавената защита срещу видимата светлина, формули с, да речем, железен оксид, често са тонирани, допълнителен плюс естествено е това, защото при пигментните петна обикновено жените нанасят доста солиден покриващ плътен грим и съответно, когато вашият фондиотен предлага и слънцезащитен фактор, това е чудесно, или обратното, вашият слънцезащитен продукт да бъде тониран. Практичен съвет е: не купувайте литрова бутилка от първия продукт. В смисъл, не взимайте най-голямата опаковка на даден продукт, особено когато става въпрос за лице. Вземете възможно най-малката разфасовка, носете го една седмица, вижте дали ви е приятен, дали стои добре под грима, брести ли ви, щипе ли ви, дразни ли ви очите. Защото слънцезащитата е всекидневна.
И за мен лично е много важно да изберете абсолютно информирано и подходящата за вас, за да не се случват ето сега този крем е ужасен, изобщо не ми седи добре, не мога да си нанеса грима или грима ми се свлича или някакви такива неща. И след това да отида в кофата е абсолютно безмислено. В крайна сметка това може да се реши по един доста лек начин. Взимате малка опаковка и го тествате. Проблема може да не е в крема, проблема може да бъде в това, че е сбъркан вида на продукта за вашата кожа. Сега ще поговорим за някои основни грешки, които аз лично наблюдавам в моята практика, а именно това, че слънцезащитен продукт се слага само през лятото и само на плажа. УВА лъчите, както казахме, тези стареещите, са активни абсолютно целогодишно. Минават през облаци, минават през стъкла и кожата не знае кой месец е. Тоест, ежедневната вреда малка, но се натрупва и става като една много успешно растяща лихва. Затова слънцезащитният продукт е сутрешен навик, 365 дни в годината, както всъщност си мием зъбите. Втората грешка е твърде малко продукт. Това е може би най-масовата грешка. Проучванията специално в тази насока показват, че повечето хора носят между 1/4 и половин от нужното количество и реално получават много малка част от защитата, която е изписана на самата опаковка. Най-образно казано, за лице и шия трябва количество колкото 2 пръста. Нанасяте тук и тук, това е вашата слънцезащита. Покрити, нали, смисъл не е да го размажете, просто ивица. Може да звучи много, но това е. Третата грешка е в грима ми имам SPF-че и то ми стига. Добре, обаче в фондютена слънцезащитният фактор е 15. Чудесно! Но колко фондютен реално трябва да нанесем, за да може този слънцезащитен фактор да има някаква протекция за нашата кожа. Гримът е допълнение, той не е основа. Основата е отделен слънцезащитен продукт под този фондютен. И след кремчето. Кога се нанасяме го сутрин и го забравяме до вечерта. Всъщност това е много грешно, защото филтрите, които ни предпазват, всъщност се изчерпват, изтриват се от докосване, от потене, от подпиране, от обикновен ден в офиса, с колкото и малко да е излагането на слънце, това си става един сериозен, всекидневен ритуал, който се повтаря и съответно носи в дългосрочен план вреда. Но ако сме навън, примерно, или сме цял ден до прозорец, или лятото е сега, повече се потим, е желателно тази апликация на слънцезащитния продукт да се прави 2-3 часа, през 2-3 часа. Върху грима също може да се случва лесно с слънцезащитен спрей, с пудра или дори с стикове. Има вече доста приятни стикове, които лесно се размазват. Грешка номер 5 е да използваме миналогодишния флакон от плажната чанта. Тук отново слънцезащитните филтри се разграждат с времето, особено продукта, ако е седял на жега, в кола, на плажа. Желателно е да гледаме срока на годност и символа най-вече, който е на самата опаковка, който обикновено изглежда като отворен крем. Там вътре е изписано на една цифричка. Тя може да бъде 12M, нали 12 месеца, може да бъде 6M, може да бъде 9M, но това е символа след като сме го отворили. Ако продуктът не е бил отварен, естествено може да се използва до обозначения с цифри или с код, символ за годност. И сега може да сглобим всичко от тук в едно простичко сутрешно правило, а именно SPF-чето е последната стъпка след серума и хидратацията
и преди грима. Желателно е да изчакваме минута-две, за да могат продуктите да се стабилизират преди да се нанесе следващият продукт. Именно когато нанасяме хидратиращият си крем, аз лично в него поставям количеството серум, който искам да използвам и по този начин нанасям двата продукта на лицето си, изчаквайки след това да нанеса слънцезащитния си продукт. Основно количеството е 2 пръста за лице и шия. Това са всички така по-лесно достъпни зони, но има зони, които се забравят. Голяма част от моите клиенти съобщават, че никога дори не са нанасяли. Именно линията около косата, клепача подвижния, ушната мида, на устните, колкото и да е странно, и на врата. Казвам го по този начин, защото има дами, които са с къса коса, има дами с дълга коса, които я връзват лятно време. Вратлето трябва да бъде предпазвано абсолютно винаги на мъже, жени, деца, на всички нас, защото всъщност риска от изгаряне във врата повишава и риска от злокачествени ракови образования. Ушните миди при дамите с дълга коса понякога са покрити, освен ако тя не е била вързана, но така или иначе, когато ушната мида е открита, тя също трябва да бъде намазана с слънцезащитен продукт. Подвижният клепач също е нещо, което се пропуска на образна диагностика, която правя. Той винаги изглежда, не винаги, но в голяма част от случаите изглежда изключително тъмен и на петна, по простата причина, че хората наистина изключително рядко нанасят слънцезащитен продукт там. Устните, както казах, могат да се използват на различни балсами. Все пак тук на устните лигавица, която често, облизваме, хапем, ядем, говорим и съответно доста по-често ни се налага да апликираме. Много е важно да нанасяме слънцезащитен продукт и на дланите си. Някои хора нанасят и по тази част на дланите и стъпалата. Ако наистина е изключително чувствително или смятате да се печете, също не е проблем. Много е важно всеки ден, облаци, дъжд, зима, домашен офис, и всички ние имаме пряка слънчева светлина. Съответно, няма нищо да не стане, ако за 2 минути сутрин вземем, че си намажем кремчето и ще видим, че след 10 години лицето ни ще изглежда доста по-добре и няма да се чудим сега какво още да си купим, на каква още процедура да отидем, за да изсветлим петната. Или да възстановим нещо, което е трябвало да инвестираме преди примерно 10 години. И накрая нещо важно, което излиза извън козметиката. Веднъж годишно, според мен, е желателно хората да преглеждат бемките си, естествено през специалист-дерматолог, защото това е най-добрата превенция, която според мен ние можем да дадем на себе си. Можете да потърсите лекар, специалист, ако забележите, че бемката се променя, да речем расте, променя цвета си, ако има неравни ръбове, ако ви сърби, ако кърви. И не за да се плашите, че нещо се случва, а защото според мен е редно да открием нещата на време, за да могат да бъдат излекувани, ако се налага, абсолютно успешно, защото профилактичният преглед веднъж годишно е 20 минути, който според мен не коства нищо като време и средства. Ако темата за пигментацията и петната, неравния тен ти е била интересна, да знаеш, че в Вероник работя с пигментация в всичките варианти, като започвам естествено с анализ, за да мога да обясня какви са пигментните петна, къде се разполагат те, за да можем да установим какъв е техният произход и по какъв начин бихме могли да работим с цел подобряването на състоянието и каква програма би могла да бъде най-полезна за теб. Защото пигментацията без ежедневна слънцезащита не може да бъде решена в нито една процедура.
Тоест, първо трябва да защитаваме, после ще коригираме нещата, които по една или друга причина са се появили, защото пигментацията може да бъде вследствие на хормонални тригери, които да я отключат. И нека да кажем вкратко. Слънцето е отговорно за около 80% от видимото стареене чрез своите UV лъчи, които действат абсолютно тихо, целогодишно, през облаци, през стъкло. Освен за стареенето, UV лъчението е основният предотвратим рисков фактор за рака на кожата. Изборът е прост. Минимум SPF 30 с широк спектър от защита. Защо? Защото можем да изберем според нашия тип кожа. Да речем, текстурата може да е за твоя тип кожа. Ако тя е мазна, ще бъде лека текстура, пък за сухата ще бъде доста по-богата. Минералната е за чувствителната кожа. Най-добрият SPF е този, който се носи всеки ден с удоволствие и правилото. 2 пръста, количество, последната стъпка сутрин, 365 дни в годината. Ако трябва да избереш само един продукт за лицето си до края на живота си, нека да е слънцезащитата. Всичко останало е надграждане. Ако този епизод е бил полезен, абонирай се за Сияйна с Вероника. Нов епизод имаме всяка сряда. Смея да кажа, доза наука, с реалистични истории, без излишни усложнения. И ако искаш индивидуален поглед върху твоята кожа и правилната защита точно за нея, можеш да запишеш час за консултация. Линкът е поставен в описанието. До следващата сряда. Сиянието идва отвътре.